този ред на мисли във вашия бизнес остават, нали, като е за партия или такова, има, нали? Остават се бакшиши, като някой си поръча нещо или не. Какво да си поръча? Ами, примерно ти си на участие, взимаш си хонорар, но някой клиент, примерно иска някакво парче допълнително. Има ли практика понякога да се остави бакшиш или на сватба, ако пееш или нещо, нали? Има такова? Да, винаги ни остават. Аз съм чула, че българите в това отношение са много нормални и щедри клиенти. Аз мисля, че другаде даже не е чак така, както е в България. Да, и в арабските страни е така. В арабските страни не знам дали сте виждали там хвърлят, гледала съм дето от пачките, гледала съм. От куфарите. От куфарите директно, ама истински. Да, не е на салфетки. Нали, както тук... Това цялото искаш да ти го врътна. Не е ли горното? Заедно с горното е така с бетона. Сеща ли се да е заедно с ама трябва на две ще го раздела. Чули, ще стане, ще видиш. И така от куфара вадят пари и сипвате така върху певицата, отгоре така върху главата. А тя си пее. Тя продължава да пее. Все едно нищо. Едно нищо и той така изсипва пари, хвърлят пари по тях. Значи е свободен контакт до леглото. Добре, да е момента, в който тя после това се навежда и си ги събира. Да? Не. Там се измитат и се слагат на една купчина и се разделят. Защото е унизително тя след това се навежда. Не, това го правят тук в България. Някои певици. Ти как да разбра, че не е, ама изчакай да ти отговорят. На мен е така, понеже аз ми направих дует с Сърдар Ротач, той ме е поп-звезда в Турция. Ай, тази песен, питам те последно. Той беше много любима. И тогава почнаха да минат много турци на участията. Той е много голяма поп-звезда. Те оставят ли? Изчезна, може да... Те знаеш какво правят? Те по същия начин сипват върху на певицата отгоре пари директно върху главата. И никога не съм се навеждала да си ги взимам. Винаги, за тях това, в смисъл, за тях това е нещо като, нали, това е традиция на тях, това така си го правят. Но това да се наведеш, да си вземеш парите, много добре. Да. Аз ме е било срам да взимам бакшиши, да ми ги дават така, или примерно някой така ми маха с пари, това много унизително и гадно. Имате ли час? Никога не съм взимала така пари, това е много гадно ми е. Има примерно клиенти, които преди да започнат да пея, идват, оставят ми парите в пликче в офиса и ми казват, искам тази и тази песен да ни поздравиш. Ма така много културно. Или примерно имам случаи, в които отивам, но те съвсем така тактично ми ги бутат в ръката. Не да ти като на тючекина някой като тръгне от тия... Той може да е много готин човек, нали? Обаче да тръгне да ми слага пари в деколтето или да ми ги маха така, директно го подминавам и въобще не ме интересува как съм надута, каквото иска. Това е отвратително.